какъв град бихте искали да живеете? София. Защо? Защото тук и работи, всичко и така нататък. Не в София. Добре, благодаря. В какъв град бихте искали да живеете? Да ме направят с интереса. Правят защо? Защото ми е любим град. Супер. Да. Мисля, това е на Тодор Живков града. В какъв град бихте искали да живеете? В какъв град бих искала да живея? Съвсем отворен въпрос. Във Варна искам да живея. Мечтата ми е във Варна. Ами аз съм софиянка и живея в София. А какво ви харесва в София и какво бихте променили? Какво да променя? Какво бихте променили, ако можехте да промените нещо? Да не се намалят живущите, които идват от провинцията. Защото е много трудно вече за живеене. Някъде, където няма толкова хора. Със сигурност това ни е целта. Това е за София. Ами, като цяло, не, в другите градове има хора. По морето. Не, някъде, където няма хора. Град като Барселона, например. А защо? Защото там е най-красиво. Бил съм на много места, там ми най-харесва. Бих живял там. България също е хубава, София си е хубава. Като основа на красиво нещо е Барселона. А бихте ли променили нещо в София? Няма как да го променя. Бих променил, можех. смирките на хората. Като София. А защо София? И защо като? На мен лично ми е много удобно, защото аз съм от предградията, така да се каже. Там ми е спокойно, тук ми е работното място. А би ли променил нещо? Ами, да, пътищата, инфраструктурата. Много коли, много задръствания. Това е единственото нещо, което ме дразни. На морето да живея. Добре. А вие? И аз. Хубав и чист. Благодаря ви много. По-зелен. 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 С повече зелени площи, не толкова много жилищни сгради. Супер. Голям град, София. Добре. В нашия град, какъв друг град да живеем? А бихте ли променили нещо в него? Много работи мога да променя в Какво, този например? град. Ако имам власт, бих променил много работи. Едно нещо? Ами едно нещо, бих премахнал всички незаконни строежи. Ще променя всичко. Знаеш ли защо? Защото не ми харесва играта. Кое точно? Не ми харесват гюзмередите, къде имат пари и подминават бедни и не дават 5 стотинки на бедни. Такива като вас трябва да променят градани. Не ние, а такива като вас трябва да променят, което Вие на вас да ви го правите, харесва. защото Нашия аз съм вече на е да 60 мине. години близо. Да сме живи и здрави. Пожелавам на всичките, които са в градани, живот и здраве. Красив. А София? Красив ли? Ако има някаква класация за България, е на средно ниво. На световно. Би ли променил нещо? Моля? Би ли променил нещо в нашия град? Нямам тази сила да мога. Ами, доста неща бих променил, но това си е доста голяма тема на разговор. Чист, хубав. Добре, благодаря ви много. В какъв град ли? Отворен въпрос. В София. А бихте ли променили нещо в София? Много неща. Кое, например? Много неща. Много, абсолютно. Едно да кажете? Какво? Чистотата, реда,
It's an open question. So... Yes, I'm here Sofia since 2 months now. So Sofia is great for me. I come from France, and I really like Sofia. Yeah. What would you change in this city or any city? How would you structure the city different if you could? Oh, maybe for pollution, I do something for pollution because obviously Sofia and Paris and other cities are really, the air is not good at all. В какъв град искаш да живееш? В Коен. Не, вече. А бихте ли променили нещо в нашия? В София ли? Не. Добре. В малък и зелен. По-добър. Защо? Защото искам да има море. Ами искам да живея в град, който да може да ме вдъхновява, да вървя по улиците и да срещам интересни хора, хубави, красиви сгради, да бъде зелено, да срещам такива като вас, които да ми задават въпроси. Добре. А бихте ли променили нещо в София? Може би да, но това е доста така дълга тема на разговор и не става в едно изречение да го формулирам. Добре, благодаря. Очакваме ви на 17 май, т.е. утре в сряда, 6:30, Червената къща.